Фирма Еуралис Семена България в партньорство с БАЕСЕФ, Яра и Оптиком организира мащабна демоплатформа край шуменското село Панайот Волово. Откритият полски ден, който премина под мотото «Заедно в земеделието», представи първокласната селекция на Еуралис в слънчоглед, царевица и сурго. Тук се концентрирахме основно върху най-новите и иновативни продукти, които Еуралис Семена има в пролетното си портфолио. Слънчогледите, които са заложени на тази демоплатформа, са от селекцията OR Master. Това е една програма селекционна, която Еуралис Семена включва хибридите си, които са устойчиви на много високи раси синя китка. Над Ж. Особено предпочитани в региона на Шумен са високоолийновите хибриди. От тези високоолийни хибриди тук сме заложили на няколко. Анжелик, който е нов хибрид с много добро представяне. Той е за първа година на българския пазар. Той е референт за висок процент олин. Той държи олин около 90%, който го прави така много предпочитан. Също другия хибрид, който е доста застъпен в района, това е график, както ние си го наричаме 3 в 1 хибрид. Това е високоолинов хибрид, Clearfield и устойчивост на синя китка над Ж. Естествено, тук присъства нашият лидер в портфолиото Терамис. Лидер, защото за поредна година той показва много добър фитосанитарен профил, изключително добро опрашване и озърняване. Друг хибрид, който се отличава, това е нашият конвенционален хибрид Бела. Устойчив на много висока раса синя китка, ранен хибрид, много добре подходящ за този район. На това поле сме заложили също от програмата OR Master и 2 хибрида Clearfield Plus. Единият е Джанис, най-новото предложение, и Генезис с много добър фитосанитарен профил. В царевицата отново сме заложили на иновативните си продукти от Tropical Dent. Това тук присъстват метод. Метод се откорява изключително добре на полето. Тук присъстват и двете ни нови предложения Лагун, който ще бъде основно в направлението за силаж, и Милорд 380 по ФАО, който в момента, въпреки тежките условия, въпреки липсата на дъжд около 2 месеца, изглежда и стои много добре на полето. Общо 9 хибрида са заложени на опитните парцелки. Най-ранният е Кокпит 250 по ФАО, а най-късният е Лагун 490 по ФАО. Друг силен акцент в представянето на Еуралис беше културата сурго. За съжаление за този район тя не е позната и широко застъпена. Но надявам се в тези тежки сушави условия в момента фермерите да оценят това, което може сургото да им даде в тежките години. Сургото може изцяло да замени царевицата в направление силаж, защото е със същите хранителни стойности. Представени бяха 6 хибрида сурго с бяло и червено зърно. Най-ранният от тях е Тайфун, подходящ за втора култура, а най-високодобивният Ализе с потенциал 900 до 1100 кг от декар. В навечерието на рапичната кампания Еуралис е в готовност да предложи стабилни, високодобивни и доказали се хибриди. Като лидери ще се откроят отново Джейсън, средноранният ни хибрид, и Натали, който е референт за качество с много високото съдържание на масло. Тази година Еуралис Семена предлага на производителите на рапица застраховка за суша. Фермерите, ползвали генетиката на Еуралис, на чиито площи семената не поникнат поради сушата, ще бъдат компенсирани на пролет с семена слънчоглед за същите площи. Другият бонус от Еуралис е свързан с Clearfield хибрида Акварел. На всеки 5 закупени турби фермерите ще получат една турба семена бонус.